Здравейте! Днеска ще ви покажа как да направите вашата GTA San Andreas никога повече да не забива. И нека да започваме. Първо свалете Defraggler. Ще сложа линк за сваляне. И тя е безплатна програма и дефрагментира. Сега ще ви покажа как да го направите. Сваляте Defraggler. Отивате на Action, не знам точно как се казва. И Defrag Folder. След това отивате на диск C. И на 64 битови системи имате Program Files по 86. А на 32 битовете имате само Program Files. Така че, ако сте 64 битова, отидете на Program Files по 86. При повечето хора е инсталирана така. Rockstar Games, Grand Theft Auto San Andreas и кликнете OK. И така, второто нещо, което може да направите е като влезете в игра. Нали, сега ще вляза, само че ще го изключа да спестя малко време. Давате Ctrl Alt и Delete и отивате в нали сещате в Start Task Manager и трябва да намерите gtasa.exe. Само че го изпускам така. Отидете на Set Priority и натиснете Hike, защото няма да ви даде на Real Time. И така. Затваряте и пак се забърза. Но имайте предвид, че това се прави всеки път, когато включвате играта. Така. Следващото нещо, което може да направите, е естествено да намалите настройките в играта. И най-важното нещо, което от всичко, от интернет, аз ще сложа линк, да свалите SAMP, това е San Andreas Multiplayer, да си напишете, например, името. Ето тук да си напишете името, да влезете поне в един сървър, нали, успешно вече и да играете. И след това, когато си влезете в вашата GTA San Andreas, всичко ще ви върви, както го казвам аз, по масло. И най-накрая, което може да направите, да направите така. Нали, натискате Escape. След това Settings или Options, не знам точно как беше в играта. Video Options или Settings май беше. Ще го напиша Settings. И след това отивате на Advanced. Advanced. Или не знам дали го пиша правилно. И след това намалявате всички настройки на най-ниското, което е възможно. Резолюцията може да сложите и на по-високичко. Внимавайте нещо средно. И да настроите графиките на Low. Draw Distance да го сложите на нулата, нали? И натиснете Frame Limiter. Задължително на Off. Защото това ще ви ограничава кадрите в секунда. Също довежда до забиване на играта. Така че без този мултиплеер играта винаги ще продължава да ви забива. И не гарантирам за по-слабите компютри какво ще стане. Но поне при мен е така. И така.
Благодаря за гледането и чак, само искам да ви добавя. Можете и да свалите Razer Cortex, с което добавяте, нали, вътре играта и то ще ви така да го кажа, бустне, да ви я направи по-бързо, когато играете. И също много ще помогне. Така, добре, довиждане. Официално довиждане и до следващия път.